Здравейте, приятели! Аз съм Bulgarian Magic Tricker и днес ще ви покажа един фокус с карти, който наричам телепортация. И така имаме 4 аса. Ето. И асото пика е първо. И така ето го асото пика, ще го оставя тук. И ще обърнем най-горната карта, а тя е асо с пътя. Обръщаме я и я слагаме тук. И сега в мен са двете червени аса, а в зрителят двете черни. И така, само с едно щракане, аз ще смена местата им. И така, как направихме този тейк, асата ви трябва да са подредени черно-червено, черно-червено. Ето по този начин. И ето, пак да видите как трябва да са подредени асата. И когато казвате, че ще извадите асото пика, с тези три пръста, ето така, с четирите пръста, вие приплъзвате асото пика, изваждате асото корал и го давате на зрителя. После обръщате картата и показвате асото с пътя, обръщате и него, а през това време вие с дабъл лифт сте взели и асото куп. И показвате му го, обръщате, взимате асото купа и казвате, че ще щракнете с пръсти и ще размените местата им. И така, благодаря ви за гледането. Абонирайте за моя канал и за страницата ми във Facebook. И до следващия път.